Йо. Това не е песен, това е фамилия в атака. Константин влиза пръв поглед лед, без страх. Прави ходове тихо, после всички викат бах. Не говори излишно, действа като звяр. Като падне мрака, той държи целия квартал. Алексей е мозъкът, студен като стомана. Мисли три хода напред, няма празна драма. А в очите му има буря, в гласа му има власт. Ако брат му има проблем, Алексей е там веднага фаст. Антонио е огънят, пламък без спирачки. Вдига всички горе, къса всякакви играчки. Сърцето му е лъв, душата му бетон. Не предава никога, държи семейния закон. А ангел е сянката, тихно най-опасен. Не вика, не се хвали, ама ходът му е ясен. Като влезе в стаята, всичко става тихо, защото знаят, що ме там никой не диша криво. Методиеви братя, не просто кръв. Четирима титани с един и същи път. Който тръгне срещу тях, сам копае гроб. Защото тука лоялността е посилна и от Бог. От малки по улиците научени на бой. Живота ги калява, не ги плаши никой вой. Падали са много пъти, ставали по лоши. Сега стъпките им тежат като куршуми в снощи. Константин, уважение. Алексей, стратегия. Антонио, енергия. Ангел, мълчалива анархия. Четири имена, една фамилия. Методиеви пишат своята Библия. Не смастило, срани победи. Истинските братя никога не се делят на среди. Семейство Методиев, това е режим. Не се купува с пари, не се чупи от интриги. Докато дишат тия четирима братя, ще има кой да пази името в мрака.